Здравейте! Като мениджър на хотел, аз ежедневно се изправям пред редица предизвикателства. Една от най-трудните задачи за нас е, когато настаняваме своите гости, да ги информираме за всичко, което можем да им предложим за техният прекрасен престой. Обикновено при настаняване се излива огромен обем от информация и съответно винаги се получава така, че гостите не са възприели всичко, което трябва и кое къде се намира и работното време на обектите и още много дълга информация. Разбира се, че сме се погрижили в стаите да има различен тип информация, табелки, папки, брошури, хотелски информационни QR кодове и така нататък. Нашата практика показа, че въпреки това е изключително трудно. Но ние намерихме своето решение, за което искам да разкажа. Това е нашата виртуална рецепция с размера на ключ-карта, която прибавяме към паспортите на нашите гости с карта ключ. Благодарение на тази карта, по време на своят престой, когато те пият кафето си, или обядват, или просто си почиват, с едно допиране до своят телефон, веднага излиза тяхната виртуална рецепция. Там са всички необходими неща, които един гост на хотела може да разбере и да научи всичко, което се случва по време на престоя му, работно време, обекти, какво влиза в неговият пакет безплатно, какво промотираме през денят и така нататък и така нататък. Мога да кажа само, че това е едно огромно улеснение. Край на различните табели, налепени навсякъде по асансьорите, в асансьорите, на обектите, информация за детската анимация, какво кога ще се случи. Това е едно улеснение за вашият бизнес. Край на табели, менюта и брошури в стаите. Край на повтарящи се въпроси към персонала. Просто отваряме обекта, който ни интересува и виждаме и чуваме всичко. Дори не четем. Такава почивка си пожелава всеки, без да се натоварва. Към всеки обект може да се прибавят допълнителни видеа, заснети с вашия отговорник на ресторант, рецепция, спа или генерирани с AI. Това е ваш избор. Могат да се прибавят прикачени менюта, цени, промоции, може да се допълнят бъдещи или минали събития, всичко както е най-удобно за вас. Създадохме това приложение, виртуална рецепция, за да помогнем на вашия бизнес и персонал и да удовлетворим вашите гости по време на техният престой.